Здравейте, драги приятели! Аз съм Ян Маринов от forsales.bg и днес пак ще се масажираме. Това е един от няколкото модела масажни столове, които предлагаме, тип професионален масаж. Имам предвид, че не от тези, които вибрират или нещо такова, а наистина масажира с ролков масаж. Това са едно топки, които се движат по гърба ви, по кръста, по врата, по задните части. Много е яко като цяло, но този има някои допълнителни функции. Ако сте гледали други наши видеа, в които сме показвали такива столове, знаете, че те имат и множество въздушни възглавници. Значи, където е частта на гърба, имаме ролки, които масажират, а за други части, като бицепсите или, да речем, трицепса, имаме тези места, където си поставяме ръцете и сега изглежда, че нищо не прави. Обаче, когато включим стола, тези въздушни възглавници се изпълват с въздух под голямо налягане и стискат. И е много готино, веднага усещате как ви се раздвижва цялото кръвообращение. Това го прави на бицепсите с тези допълнителни аксесуари, на трицепсите, на раменете. Момент, сега ще ви покажа, защото не си личи, но ето тези неща са въздушни възглавници. Те се напомпват и ви стягат раменете много здраво, също както и забележете тук от двете страни на краката. На стъпалата също прави ролков масаж, или иначе казано, има едни неща, които се движат и е много хубаво. Повече не ви трябва да знаете. Други екстри на този стол също така масажира седалищните части, кръста, гърба, врата, и това нещичко се го слагаме според нашата височина. Нашата глава трябва да влезе вътре, а раменете ни да бъдат между тези въздушни възглавници. С малко като го включиш, видите как ще ме стегне. Ще ме стегне доста добре. Дори направо ще го включа. Ето тук имам едно много удобно дистанционно за контрол. Обаче то е доста подробен контрол, защото имаме 5 вградени функции, 5 вида масаж, които са цели програми, когато натиснем, примерно, sleep, за спиване е някакъв лек масаж, който ви отпуска, имаме силен масаж, имаме по-агресивни, по-слаби, по-бързо, по-бавно, по-нагоре, по-надолу, нали, хиляди настройки, но можем да използваме тези автоматични масажи, които са на практика вече готови програми с пълен масаж, но можем и ръчно да изберем. Примерно, да речем, че искаме само гърба, кръста и стъпалата. Без врата и без дали стяга ръцете, да речем. Можете да го изберете. Колко точно силно, също можете да го изберете. На мен ми харесва средно силно. Има хора, които предпочитат наистина силен, агресивен масаж. Има и такава функция. Така че на практика можем да го персонализираме точно както си искаме. Аз предлагам направо да го пуснем и докато ми прави един хубав масаж, да ви разкажа какво се случва. Натискаме копчето за включване и веднага отлитаме. Променя малко ъгъла, за да бъде по-удобно. Но, началото гаделичка малко стъпалата и на дистанционното има екран. Много готин екран, който ни показва какво прави в момента. Ето тук можем да видим индикация на скоростта, на ролера и интензитет. Виждате, че скоростта се променя, преди малко беше на максимум, сега отиде на минимум. Това е защото е на автоматичен режим. Когато го включим, просто е така, той започва да прави реално масаж. Дава ни 15 минути, като ние можем да решим, примерно, масажа ни да бъде 20, 25, 30 или ако го натиснем отново, става на 5, 10, 15. Имаме затопляне, това е много готино. Ето отдолу се показва затопляне и след известно време ще усетим как тялото ни започва да се сгрява. Това е страхотна функция, особено ако е студено у вас или се прибирате от разходка през зимата в снега. Много е готино. Контрол на скоростта, контрол на всички въздушни възглавници, което е страхотно. Ето в момента ви стяга бедрата тук отстрани. Не се вижда ясно, но тук отстрани ми стяга бедрата и аз го усещам. Тук го показва. Ето вижте линиката за бедрата, линиката за пръстците, за стъпалата, ролера на стъпалата, предмишници, бицепси. Ето, вижте как в момента това за бицепси е доста напомпано. Просто не си ги сложих, за да мога лесно да боравя с дистанционното, но виждате, че това е напомпано. Имаме и функцията Zero, което е нулева гравитация. Идеята на тази функция е, че ви слага така да легнете,
че са в някаква перфектна поза. По-конкретно, ъгъл между тялото и краката ви е става 127 градуса, прочетвам го това нещо, подготвил съм се и се излягате назад, момент да си вкарам раменете, защото сега като се напомпи и почти не мога. А, ето става. Натискам Zero и вижте какво става. Наистина е някакво уникално чувство. Дори само докато снимам видео, ясно е, че това ми е работата. Но дори за това малко време масажа е страхотен. В момента ми напомпва още повече раменете. Изправяме краката. Започнем да масажира краката, главата. Ето тук тази възглавница всъщност напомпва и около главата, само че аз не си я сложих на време и сега не може да влезе добре. Масажираме стъпалата, гърба, врата. Не знам дали се личи, че се надига врата ми. Сега някой с ръка така ми стиска врата. И кръста. Аз имам проблеми с кръста и с гърба. На кръста особено е страхотен масажа. Обаче да речем, че искам да е малко по-силен. Веднага мога да кажа Strong. Минаваме в съвсем друг режим. Където се усещат самите топки, ролките, които се движат. Стават като по-агресивни, повече изпъкват от самия стол и масажът е доста по-интензивен. Много е готино. Имайте предвид, че този стол има сензори, които отчитат колко сте широк, колко сте висок и се адаптира самия масаж към вашето тяло. Също така, не ви го казах в началото, но ако аз съм сравнително нисък, но ако вие сте висок и натиснете с краката надолу, можете да видите как тази долна част се движи и приема дължината на вашите крака. О, в момента ви масажира гърба и врата. Много яко. Не знам дали сте сядали на такива столове, примерно в моловете понякога има, въпреки че те нямат нищо общо с тези, защото този има много повече функции, много повече масажни точки. Но в моловете, в някои молове има такива столове, където пускаш стотинка и ти прави страхотен масаж. Това е нещо такова, само че в пъти по-добро, защото има много повече функции, много повече точки за масаж и аз не мога да проумея как в момента ви масажира кръста, обаче много конкретно място на кръста. Явно тези сензори наистина решават точно къде трябва да натиснат, за да ти направи перфектния масаж. Нямам представа как го прави, не мога да ви го обясня, но е страхотно. Всяка една въздушна възглавница, било то за краката, за ръцете, за главата или за раменете, можем да я контролираме по-отделно. Или да я оставим на автоматичен режим, както е в момента. В момента ми стиска пръстите доста здраво, което е приятно. Това е дистанционното, като в една нормална ситуация, по-скоро бихме го оставили ето тук, за да можем да си вкараме ръцете отстрани и да можем масажът да е по-пълен. В момента го държа, защото експериментирам и вие първите няколко пъти ще го държите, за да пробвате различни масажи, да си изберете може би най-добрата функция за вас, но като го свикнете, просто ще го оставите там и ще се сложите всички крайници, където трябва да бъдат. Ето в момента пак излязох. Така, вътре съм. Когато се сложите всички крайници, където трябва да бъдат, ръцете тук, тези възглавници на бицепсите, те са, между другото, в момента са твърди и са абсолютно издути. Когато си сложите всичко, това нещо просто ви пренася в някаква друга вселена. Много е готин масажа и не познавам човек, който да е пробвал такъв стол и да не се е накейфил супер много. Не е просто въпрос на удоволствие, то отцелва такива точки, които наистина са важни. Сега, какво друго мога да ви кажа? Освен това, че размера се адаптира към вас, тази част на главата също тя е доста отпусната, и можем да я движим по-нагоре и по-надолу. Нарочно е така. На практика, когато се отпусне, почти всеки човек може да седне на стола, но след това стяга до толкова, колкото е голямо тялото. И може би една последна функция, момент само да се изправя или направо да го спуча. По всяко време, естествено, можем да го спрем. Една друга функция, която не ви споменах и я има в доста такива столове, е Bluetooth функцията. Какво означава това? Аз ще ви направя демонстрация. Сдвояване на ново устройство. Тук веднага излиза в случая KS919.
когато кликнем, the Bluetooth device is connected successfully. Всичко става ясно. Bluetooth е успешно свързан. И сега мога да вляза в някаква апликация, където си пуска музика, примерно. Така, спираме, за да няма проблеми с копирайта. На практика има вградени тон колони и тази функция на Bluetooth е просто каймака на всичко, защото имаме страхотен масаж, имаме удобен стол, имаме затопляне на седалката, абсолютно персонализуеми програми за масаж или пък автоматични такива и любимата ни музика в същото време. Какво не му харесвате? Имаме няколко различни модела. Това, което прави този модел конкретно малко по-различен, е факта, че разполага с допълнителни въздушни възглавници за бицепсите. Нещо, което повечето други модели, които предлагахме до сега, го нямат, но това е готина функция. Както виждате, става и за много големи ръце, може да се стегне и за по-малки ръце, като цяло всичко може да се персонализира. Освен това, дизайна на стола е доста интересен, така че вие ще се го сложите най-вероятно в хола и ще изглежда добре. Това е важно. Нали, не е нещо, което е не е някакъв медицински уред, който просто да се върши работа, той се върши работата и изглежда добре. Драги приятели, този стол въобще не е дори от най-скъпите, които предлагаме, въпреки че според мен има най-много функции. Така че, ако искате да го разгледате малко по-подробно, технически характеристики, не да знам, може да ви интересува колко вата точно харчи, мисля, че е около 80-90 там някъде, но каквото и да ви трябва като технически характеристики или по-подробно описание, можете да го видите в нашия сайт. А за да видите конкретно този продукт, просто отворете описанието под това видео, там съм ви оставил линк. Когато кликнете на него, ви се отваря на нашия сайт forsales.bg и самия този стол, за да го разгледате. Също така, ако сте нови в канала, просто се абонирайте, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката, за да получавате известие всеки път, когато ние качим едно ново видео. Аз съм Илиан Маринов, ще се видим съвсем скоро в следващото и до нови срещи!